Здравейте! В новото ми видео на тема данъчни облекчения за физически лица през 2025 година. Какво е новото? Вече сме в данъчна кампания, когато можем да се възползваме от данъчните облекчения, които държавата ни предоставя, за това да си припомним какви видове данъчни облекчения съществуват и как да се възползваме от тях. Не забравяйте да ме подкрепите, като се абонирате за канала ми в YouTube или ме последвате в социалните мрежи, станете член на платената част на канала ми или откриете своето видео или ръководство, както и сравнителни таблици на сайта ми www.kaneti.info. Вече можете да ме подкрепяте с 6 евро месечно или с произволна сума по Revolut, за което ще намерите повече информация в описанието към видеото. Първо ще обърна внимание какво означава данъчно облекчение, защото доста хора се бъркат с предоставянето на помощ от държавата. Данъчното облекчение представлява възможност за възстановяване на платения през годината данък върху доходите на физическите лица, ако отговаряте на определени условия. Кои лица плащат данък върху доходите на физическите лица през годината? Това са лицата, работещи на трудов или граждански договор, упражняващите свободна професия, полагащите личен труд, самоосигуряващи се лица, едноличните търговци, които не са на патент, получаващите доходи от наем или всички лица, които са придобили облагаеми доходи през годината, за които са задължени да подават годишна данъчна декларация, с която да се самообложат. Също имат право на данъчно облекчение всички, които продават през куриерите или интернет като физически лица. А как се изчислява, каква сума или колко пари ще получим обратно? В зависимост от данъчното облекчение имаме право да си намалим годишната данъчна основа с определена сума. Тоест, ако сме получили 10 000 лева, на които сме платили 1000 лева данък, при облекчение, което ни позволява да си намалим данъчната основа с 6000 лева, тогава държавата ще ни възстанови 600 лева от платените 1000. Ако обаче сме получили 1000 лева, на които сме платили 100 лева данък и имаме право да си приспаднем 6000 лева, тогава ние си приспадаме само 1000, които са били нашата данъчна основа и върху които сме платили вече данък, и ще ни възстановят само 100 лева или размера на платения от нас данък през годината. Мисля, че това уточнение беше доста важно, защото коментарите към видеото за данъчното облекчение за деца имаше вълна от въпроси от рода на: аз съм по майчинство, ще получа ли помощта, работя от 1 месец, имам ли право? За това, както вече казахме, това не е помощ, а право на възстановяване на платения през годината данък. Сега да видим какви данъчни облекчения предвижда закона за 2025 година или в какви случаи имаме право да си поискаме обратно платения през годината данък. На първо място, данъчно облекчение за лица с намалена работоспособност. Това са всички лица, които имат намалена работоспособност с 50 или повече процента, имат право да намалят годишната си данъчна основа с 7920 лева или да им бъде възстановен 792 лева. На второ място, данъчно облекчение за лични вноски за доброволно осигуряване и застраховане. Имате право да си намалите до 10% от годишната данъчна основа с направените през годината лични вноски за доброволно осигуряване или застраховка живот. На трето място, данъчно облекчение за лични вноски за осигурителен стаж при пенсиониране. Годишната данъчна основа се намалява с внесените през годината осигурителни вноски за закупения стаж за пенсиониране за периода на висшето образование. На четвърто място, данъчно облекчение за дарения. Имате право да си приспаднете до 5% от данъчната основа за дарения в полза на здравни и лечебни заведения, социални услуги, детски ясли, детски градини, училища, вероизповедания, бюджетни предприятия, организации за хора с увреждания, Българския червен кръст, културни институции, Фонд енергийна ефективност и възобновяеми източници, комуни за лечение на наркозависими, УНИЦЕФ. Или до 15% за дарения за културата и до 50%, когато дарението е в полза на Националната здравноосигурителна каса за дейности във връзка с лечение на деца и или Център за асистирана репродукция. Общия размер на данъчното облекчение не може да надвишава 65% от данъчните основи.
На пето място, данъчно облекчение за млади семейства. Тук имате право да си приспаднете платените лихви по ипотечния кредит за закупено жилище с ипотека, ако към датата на сключване на договора за ипотечен кредит съпругът или съпругата не са навършили 35 годишна възраст, жилището е единствено за семейството през данъчната година, както и да имат сключен граждански брак. Облекчението се ползва само за лихвите върху първите 100 000 лева от главницата на кредита. На шесто място, данъчно облекчение за деца. Имаме право да си приспаднем 6000 лева за едно дете, 12 000 за две и 18 000 за 3 деца или повече, като данъчното облекчение може да се ползва, ако детето е родено през годината или е навършило 18 години през годината. В случай, че данъчната основа на единия родител не достига, разликата може да се ползва от другия родител. На седмо място, данъчно облекчение за деца с увреждане. Имаме право да си приспаднем 12 000 лева от данъчната основа в случай, че имаме дете с увреждане с 50 и над 50%. Като ако имаме такова дете, имаме право, стига да имаме достатъчно внесен данък, да се възползваме и от данъчно облекчение за дете и данъчно облекчение за дете с увреждане. И от двете. На осмо място, данъчно облекчение за извършени безкасови плащания. Имате право да намалите дължими от вас годишен данък с 1%, но не повече от 500 лева, ако сте получили 100% от доходите си по банков път и сте похарчили 80% от тях безкасово. На девето място, данъчно облекчение за подобрения и или ремонт на недвижим жилищен имот. Имате право да приспаднете до 2000 лева от годишната си данъчна основа за ремонт на жилището си, като сумите могат да бъдат само за положен труд и трябва да имате документ за него. Разписка, фискален бон, платежно нареждане. Данъчните облекчения се ползват с подаване на годишна данъчна декларация по член 50 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица в срок от 10 януари до 30 април и към декларацията се прилагат съответните документи, които са изискуеми за ползването на всяко данъчно облекчение. Декларацията се подава по електронен път с ПИК или електронен подпис, както и на хартия на място в офис на НАП или по пощата с обратна разписка. Важно е да се отбележи, че за да получавате данъчно облекчение е необходимо да нямате изискуеми задължения към НАП или местни данъци и такси. И не могат да бъдат приспаднати, защото декларацията дори не може да бъде подадена в случай, че имате задължения. Също имайте предвид, че имате право на 5% отстъпка от данък, ако подадете данъчната си декларация по електронен път и платите данъка до 31 март. Надявам се, че информацията ви е била полезна, както и че ще споделите това видео с всички, за които то би представлявало интерес. Не забравяйте да се абонирате за канала ми в YouTube, както и да ме последвате в социалните мрежи. Оставям ви линк към тях в описанието към видеото. Бъдете здрави и до скоро!